22 кутии пазят скритото разпределение на 22 суми от 10 стотинки до 100 000 лева. Коя кутия ще остане на финала и кой е VIP участника, който вече пътува от къщата към студиото, ще разберете след малко от Румен. А сега започва сделка или не. Днес е петък, а както ви обещах в началото на седмицата, понеделник и петък. Тук сделка или не ще играят участниците от VIP Brother 2012. Тази вечер тук кутии ще отваря Орлин Павлов! Аз съм много добре, ти как си? Много добре и аз се чувствам. След толкова много хора изведнъж се чувствам много добре. Явно си гледал сделката много редовно, щом знаеш как поздравявам участниците от единия край. Един от най-големите фенове съм и естествено моя баща, който ти е много голям фен. Окей, готов ли си? Да. Тук е твоето место. Заставам с лице и извинявам се, че ще ви обърна гръб, но няма как. Така. Като гледам, публиката е доволна от това. Не знам. Сега, всеки един от участниците си избира сам кутията. В този случай как ще избереш кутията? Компютъра почва да се върти, 22 кутии се въртат там. Когато натиснеш синия бутон, компютъра спира. И тази кутия, която ти се пада, е твой късмет. Готов ли си? Да. Щом си готов, да стартираме компютъра. Окей. Начало. Коя кутия искаш да ти се падне? Искам да ми спадне номер 5. Що номер 5? Защото съм сигурен, че ще ми се падне номер 5. Добре. Кутия номер 8. За малко. А тя е... Кутия номер 8 е при Стела от Стара Загора. Стояне, ти ли пусна? Там вече става много интересно. Стоян познал, казал на Стела, че ще се падне кутия номер 8, нещо страшно. Но това е самото начало. Кутия номер 8 ти се падна или, както се казва на нашински, сам си я избра. Сам се избрах, да. Сега, от тук нататък, за да започнем играта, предстои един въпрос. Какъв искаш да е? С столици? С математика? Или си завършил висше икономическо? Висше. С математика. С математика? Аз съм много добър по математика, да. Добре. Не съм добър по математика. А сега въпросът за Орлин. Бразилия я наричат страната на кафето, хокея или снега? Скоро валя сняг там. На кафето. Него ли го маркираме? Да, маркирам. Маркиране е кафето. Да видим Бразилия на хокея ли е страната? Много добре. Сега, ясно ли сте правилата в сделка или не? Да, мисля, че ги знам доста добре. Ако не си гледал новия сезон, сега ще ги кажа от начало. Първо отваряш 5 кутии, оферта на банката. След това отваряш 4 кутии, оферта на банката. След това отваряш 3 кутии, оферта на банката. След това отваряш 2 кутии, 2 кутии, 2 кутии и оферта на банката, оферта на банката. 7 оферти на банката, които са задължителни да ти ги даде. От тук нататък може да ти дава когато си иска, колкото си иска и каквото си иска. Всъщност оферти става въпрос. Готов ли си да започваме? Готов съм. Добър вечер, нотариус Манчев. Добър вечер, Румене. Добър вечер, Орлине. И добър вечер на уважаемата публика. Като нотариус и тази вечер ще кажа 22 кутии те очакват. Една от тях има предмет, награда, а в 21 има парични. От 10 стотинки до 100 000 лева. Пожелавам ти ги да спечелиш 100 000 лева. Много благодаря. Целта на играта, Орлин, е много проста. Тя е адски елементарна. И за да може да стане наистина хубава игра,
Банкера преди това ми каза следното нещо. Независимо, Орлин, какво ще спечели или какво ще загуби. Ако успея да го натиграя, той ще ми даде 5 лева. Ако той успее да ме натиграе, да вземе максимално най-високата сума, аз ще му дам 10 лева. Отгоре над всичко останало. Ако успее на финала в неговата кутия да има 100 000 лева, ще му дам 100 лева. Това каза банкера. Това е добра оферта. А сега ти готов ли си? Да, готов съм. Щом си готов, първите 5 кутии, първата оферта на банката, започва играта на Орлин в сделка или не. И така, с коя кутия започваме? С номер 15. Хубаво е да знаем любими числа, разни такива неща. Звъни банкера, не мога да не му дигна, задължен съм. Да, господин банкер. Много добре. Добре, окей. Странно. В момента ти предлага 5000 лева и се отказваш. Приемаш офертата на банката от 5000 лева и кутиите ще ги отворим. Не приемам офертата. Аз не съм те питал. Добре. Първо светват двата бутона. Ако натиснеш синия бутон, има сделка, значи приемаш оферта на банка. Ако натиснеш червения бутон, значи няма сделка или не приемаш оферта на банката и продължаваш да си отваряш кутия номер 15. Окей. Стана ми ясно сега. Стана ли ти? Стана ми ясно. Мога ли да ти задам въпрос? Да, можеш. Добре. Оферта на банката е 5000 лева. Сделка или не? Не. Не какво? Сделка не. Не приемам. Не казвай, няма сделка. Няма сделка. Добре. И натискам бутона. И натискаш бутона. Добре, кутия номер 15 ли е кутията? Да. Кутия номер 15 е Павка, да видим какво има в Малката Верея. Това знаеш ли къде е Малката Верея? Не. До Голямата Верея, която е Стара Загора. Така, да видим Павка какво има там. Може би трябваше да вземеш тези 5000 лева. Коя е втората кутия? Втората кутия не е номер 11, не е номер 9, а е номер 18 при Златка. Кутия номер 18 ли е кутията? Да. Кутия номер 18, това не е нито русата, нито черната, това е новата Златка. Злати, да видим какво има в твоята кутия. Само големи ги целя. Спокойно. Винаги има възможност да вземеш 100 000 лева. Щом те са в играта. И така. Третата кутия. Нашата Златка ти отвори 7500 лева. Третата кутия е номер 17. Кутия номер 17. Веско, отваряй. Как ги оцелвам само големите суми? Кажи баща ти какво работи. Ами той оперен певец, пенсионер е в момента. Баща ти? Дядо ти? Ами дядо ми е жив, между другото, на 88 и е преводач, един от най-старите в България. А другият ти дядо? Той е починал, летец. Загинал е в Втората световна война. Моя баща е бил парашутист. А колко скока има баща ти? Сигурно над 2000. Не. 50. 50. 50-60 скока. Бил 57, мисля, че бяха точно. Бил е в казармата, парашутист. Да. Десантни части, това онова. Добре. Следващата четвърта кутия. Четвъртата кутия, изобщо без да я мисля, казвам номер 6, защото тук вече трябва да има малка сума. Пламена от Дряваново трябва да има малка сума. Плами да видим какво има там. 200 лева. Отваряш. Когато ги мисля, има големи суми. Когато не ги мисля, има малка сума. Добре, какво мислиш? Това ми е любопитно. Ами някакси се концентрирам и търся сума, но явно подсъзнателно искам да е голяма. И така се объркват се центровете. И всъщност трябва да изтегля малки суми, за да остане накрая голямата. Но аз искайки да изтегля малка сума, тегля голяма. Има много голямо желание, трябва да го потисна. Да. Може би е странна логиката ми. Значи тук е важна стратегията. Важно е да криволичиш по завоите в сделка или не. Да намислиш правилно,
да усетиш по-скоро правилната интуиция, на къде те води, какво ти казва, голяма или малка. Ако ти каже голяма, да задържиш кутията, да не я отваряш, да преместиш на друга. Всъщност, аз какво разбирам? Да, ти за първ път си тук. Не съм за пръв път тук. Но никога като участник сега. Участниците по друг начин възприемат играта. И няма една с една игра няма еднаква. Всичките са различни. Независимо да изглеждат еднакви като спечелените суми. Затова се гледа толкова предаване, защото всяка игра е различна. Да, точно за това. Защото всяка една игра е различна. Ти си на ход. Твоята игра каква е? Моята игра, без да мисля и без да гледам... Публиката там няма номера. Номер 4. Кутия номер 4. 100 лева. Как ги оцелвам тия големи суми? Това е. Ти що влезе в къщата на Big Brother? Ами влязах, защото винаги съм мислил, че няма да издържа и исках да проверя себе си. Добре, издържаш ли? На моменти не. На моменти ти иде да си станеш, Не да стана, да си но тръгнеш. имам нужда от комуникация с повече хора, чудя се какво се случва навън. Толкова ли е важно какво се случва навън? Много е важно, да. Някакси човек не може да се откъсне толкова лесно. Не знам колко време трябва да мине, за да забравиш за външния свят. Някой път пък си с усещането, че всичко, което се случва в къщата е истина и така трябва да бъде. И че всичко навън е измислено от някой друг и не е реално. Аз като луд ли ти говоря? Не, говориш ми идеално. Много е странно да знаеш. Много е странно и е страхотен експеримент. Добре. Сега да видим дали ще издържиш на първата оферта на банката. От редовните става въпрос. Ти си във филма "Сделка" или не? Господин режисьор? Да. Той не е режисьор. Той е архитекта на "Сделка" или не? Да. Господин архитект. Да не ви наричам така. Просто банкер, да. Господин банкер, да. Поздравен сте. Много поздрави от мен. Благодаря ви. Поздравен си. Благодаря. И каза да ти предложа смяна на кутиите. Определен номер или някакъв номер, който той ще избере? Ами, виж. Как се случва? В момента, ето тези кутии са ти останали. 2, 12, 3, 9 и така нататък. Значи той може да смени? Тази игра е твоя избор. Всяко действие е твоя избор. Дали ще си смениш кутията, дали ще останеш с тази кутия, дали ще приемеш оферта на банката, дали ще отвориш кутия номер 7, 13, 12, 22 или която и да е твоя избор. Тук банкера само ти предлага. А решенията и избора остават твои. И така, оферта на банката е смяна на кутиите. Тоест, кутия номер 8 да я смениш с една от оставащите кутии, която ти си избереш. Ако искаш, естествено, 5 все още е тук, а ти казваш, че ще се падне 5. Това ти не вена. Готов ли си за въпрос? Готов съм. Щом си готов за въпроса, първо рекламите по Нова телевизия, след това да видим дали ще вземе кутия номер 5. Дами и господа, ето ни след рекламите по Нова телевизия. Днес си играе своята игра. Участникът от Big Brother 2012. Орлин Павлов! Сделка или не ще бъдат всички участници от Big Brother, за да видим какъв е късмета им, докъде могат да стигнат, могат ли да стискат или бързат да продадат кутията и да се откажат от всичко. Това ще разберем сега. Точно преди рекламите, офертата на банката е смяна на кутиите. Орлин в началото каза, че кутия номер 5 по някакъв начин е свързана с него. Искаше да му се падне и тя да бъде при него. Обаче ти се падна кутия номер 8. Ето сега е момента да вземеш едно решение. Дали искаш кутия номер 5 да дойде при теб, дали искаш някоя друга кутия да дойде при теб или искаш да останеш с кутия номер 8. Офертата на банката е смяна на кутиите. Сделка или не? Няма сделка. Няма сделка, дами и господа. 4 кутии. Отиваме да отваряме 4 кутии. С коя кутия ще започне Орлин? 16. Кутия номер 16 ли е от Швери?
Ти как слагаш приоритетите в твоя живот? Кое е на първо место като приоритет? Семейството. След това? След това идва работата, след това идват приятелите. Те са общо взето тия три неща. А защо работата на второ място? За сега е така. В следващия период от живота ми може на първо място да стане работата, но мисля, че семейството ще бъде водещо. Винаги? Да. Винаги. Парите, важни ли са за теб? Важни са, но в следващият момент не са важни. Как така? Хем са важни, хем не са важни? Ето така. Много е странно, но някакси не са най-важното нещо. Най-важното нещо, колкото и да звучи изтъркано, е да си здрав. Никак не е изтъркано. Да. Защото когато човек е беден, болен и стар, хич не е хубаво. Виж, млад, здрав и красив и богат, ей! Кариерата след малко ще разберем, а кутия номер 16 ли е кутията? Да, 16. Кутия номер 16. Как ги думкам големите цифри? Значи имаш... Гледай какво нещо. Имаш някакъв магнит за големите числа. Да. Добре, избери си следващата кутия. Не знам, погледнах към номер 1. Добре, номер 1. Дай да поговорим за кариерата сега. Добре. Какво искаш да ти кажа? Кажи кариерата, на къде върви? Много добре се представи в Отплата. Много благодаря. Интересен филм. Различен филм. Да, наистина беше много различен. С нетърпение очаквам втория сезон и се надявам да има такъв. Тогава вече тотално ще ангажираме публиката. А образа на лошия как ти се отразява? Да ти кажа, беше ми трудно, защото нямам нищо общо с този типаж. Иво Симеонов, режисьора, каза, че именно мен вижда в тази роля. Имахме няколко кастинга и се справих успешно, слава Богу, за да видя дали мога да се докосна до самия типаж, персонаж, да вляза в него и наистина да бъда такъв. А ти иначе в живота? Не съм лош. Поне така мисля. Ама рискуваш ли? Да месиш ли се в далавери, както се казва? В далавери не. Нямам нищо общо с тъмния бизнес. И така, до риск, не знам, до рискът е относително понятие. Какво значи риск? Аз мога да рискувам да вдигна сега телефона, мога да рискувам да си тръгна или мога да рискувам да взема кутия номер 11, която много ме привлича през цялото време, освен номер 5, но не съм толкова хазартен тип. Добре. Тогава защо не прие 5000 лева оферта на банката? Тогава нямаше нищо да губиш, да залагаш. Просто 5000 лева не са малка сума. Не са малка сума. Това са много пари, наистина. Това са много пари. Но ти си мислиш, аз си мисля, че тук има 100 000 за това. да надцакаш банкера. Не, аз си мисля, че тук има 100 000 лева. А ако няма? Ако няма, ще има 10 000. А ако няма? Ще имат, 10 стотинки. И така, коя е кутията? Кутия номер 1. Жоро. Кутия номер 1. Жоро от Пещера. Жоре, така или иначе си пожела твоята кутия. Да видим какво има там. 10 лева! Добре, каква е разликата между риска и хазарта? Между риска и хазарта те са много тясно свързани. В хазарта може би няма връщане назад, докато когато рискуваш и загубиш, си взимаш пулка. В хазарта нещата много често стигат до там, че ставаш някакси абстинентен и започваш много често да се занимаваш с такъв тип игри и да рискуваш в хазарта. И така, коя е втората кутия? Ох, много сложно, аз те ги тегля. Мога ли тук да ходя така? Можеш, можеш. Аз се дръпна да не ти преча. Ще долу при Илия. Добре. Така, 19, ще оставя. Кутия номер 3 ли? Да, кутия номер 3. Тони, да видим какво има в кутия номер 3. За мен хазарт е тогава, когато залагаш на риск живота на други хора и самия ти влизаш в едно русло, където даваш все повече пари, очакваш да спечелиш все повече пари, все повече и все повече. И това се губи. Сделка или не обаче, риска може да доведе до успех. Но може да ти изяде и главата. Ти ще си тръгнеш с повече, отколкото си дошъл. Но дали 10 стотинки са равни на 5000 лева?
А дали 5000 лева са равни на 100 000 лева? Ето това е разликата сделка или не. Иначе ще си тръгнеш с повече, от което си дошъл. И така. Последната кутия преди офертата на банката. Искам Боби да видя номер 9. Искам Боби! Искам Боби. Кутия номер 9. Боби от Несебър. 100 000 лева. Стига. 300 лева. 300 лева. Браво, Боби, мерси. Знаеш ли каква е възможността в кутия номер 8 да има 100 000 лева? Не. Ще ти кажа, 1 към 22. 1 към 22, добре. Така че съвсем реален шанс в тази кутия да има 100 000 лева съществува. Предстои оферта на банката. Ако я отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 1, 2, 3 кутии. Да, господин банкер. Добре, благодаря ви. Говорим с някакъв странен задгробен глас. Офертата на банката е 2000 лева. Падат надолу. От 5000 на 2000. Добре. Офертата на банката е 2000 лева. Решението е изцяло в твои ръце. И както се казва, избора е твой, кой бутон ще натиснеш. Синия или червения? Сделка или не? Няма сделка. Няма сделка. За мен това е премерен риск в този момент на играта. Имаш да отвориш 3 кутии. Да, вероятно е да отвориш 100 000, 5000 и 2500 лева. Но понеже всички те харесват, смеят ти се, усмихват ти се, а те ти се усмихват от радост, защото те харесват, не ти се усмихват. Приятен си, атрактивен си, какво по-хубаво от това? Дай, всички стискаме палци и накрая в твоята кутия да има 100 000 лева. Дано. Дали обаче са в кутия номер 8? Ето това е единствената разлика. И така 3 кутии с коя започваме. Алекс ми се усмихва много симпатично. Алекс, ела. Алекс, Ела, бързо. Не може да мине, там е Оттам по пътеката? Не, друг е проблема. Не, друг е проблема. Друг. Така, щом не искаш да... Да, щом не искаш да такова, ето застани до него, стой си, усмихвай се и така да не се чувства сам. А кутия номер 7, ако трябва да отвориш, и аз мога да я отворя. И така, коя кутия си избираш? Аз поне да не преча на фотографа, нали? А мога ли да помоля Алекс да ми избере кутия или нямаме право? Виж сега, може, но ти след нея трябва да повториш коя е кутията. Добре. И да кажеш, че си убеден, че Алекс е избрал правилната кутия. Това е единственото. Алекс, можеш ли да избереш кутия? Много ми е трудно. Нали? Виждаш ли какво е? Да. Не знам. Горе-долу. Интуиция някаква. Знам, че жените имат по-силна интуиция от мъжете. Ами така като число ми харесва много двойката и 11-ката. Кутия номер 2. Кутия номер 2. Според мен вътре има 100 000 лева. Алекс, какво мислиш, че има това? Не знам. Алекс има супер силна интуиция и това са 100 000 лева. Тук що разбрах. Не, искам да са... Това са стотинки или предмет. Отвори ги, да. Вече ме е шубен, искам. Сериозно? Да. Алекс, ти рискуваш? Не. Не можеш да поемеш отговорност, така ли? Не. Защо? Това е само игра. Това е само игра, но е твоята игра. Нищо, аз пък не искам да играя сам, да кажем в случая. И аз докато се колебаете, кутия номер 2, кутия номер 22 или която и да е, веднага след рекламите по Нова телевизия. Дами и господа, тук в студиото на Сделка или не гостуват участниците от VIP Brother 2012. Днес тук в студиото играе Орлин Павлов. Алекс от Пазарджик точно преди рекламите дойде да му помага и направи едно нещо. Избра кутия номер 2, обаче сега не знаеме кутия номер 2 има ли 10 стотинки, има ли 100 000 лева. Орлин веднага възприе нещата.
аз създадах едно напрежение, дето не искам да ви описвам какво е. И за това, за да не отиваме на там, всички кутии, които имат двойки, първо ще ги пробваме. Васе, ти какво мислиш, че има в твоята кутия? 100 000 лева. Много добре, ето това е повод за разговор. Нетко, ти какво... Нетко е пожарникар, да ти кажа. Да, защото не знаеш, все пак да ти кажа. Нетко, какво има в твоята кутия? Смятам, че е синя сума. Добре, ето това е хубаво. И... Не, Алекс, тук не дей. Я ела там при него, що ще стане по-интересно. Я ела при него. Точно така. Естествено, хубав мъж, жени трябва да има покрай него. Александрини. Виж сега как... Алекс и Алекс. Не Алекс. Алекс и Александра. Александра. Да, двете. Да, двете ще страна. говорите на един и същи микрофон. Как си ги подреди? Сега, ти коя кутия би избрала? Ама вземи микрофона. Трудно е. Трудно е. Може би 19. О, не дей. Знаеш колко много пари има там. Не си родена на 19. Не, родена съм на 11. И ти на 11 си родена. Снимай ги трима. Обаче нямам никакви... И ти си родена на 11. Да. Не сте сестри, не сте Не, близначки. нищо общо. Ами аз си казах, кои са ми любимите числа и... Кои сте коя любимите кутия. числа? Ами смисъл 11, защото ми е рождената дата. Много си го харесвам това число. Двойката просто така. Имам и още много любими. Тогава, като ти е любима, що му даваш да я отвори? Защото мислиш, че като е любима за тебе... Да, ще му Добре, донесе късмет на него. и ако вътре за 100 000 лева? Еми, много ще ме ят. И мене. Ама аз няма да й се разсърдя. Аз няма да й се Дай да разсърдя. отворим кутия номер 2. Дай да Айде отворим. да отворим. Аз няма да й се разсърдя. Дай да отворим с 100 кутия. 000 лева. Алекс, да отворим ли кутия номер 2? Отваряйте. Отваряме ли кутия номер 2? Да, Кутия отваряме. номер 2, ето. Аз ти казвам, че кутия номер 2 има лошо Много е предчувствие. готино. Това е единственото. Но кутия номер 2 не я отваряме. Стояне, отваряй. Добре, ти го каза сам. Заради това, че те спрях, мисля, че има 100 000 лева в нея. И познах. Ема добре, защо продължи да я отваряш? Еми, защото така е по-забавно. Айде, Много ти момичета, благодаря. стига толкова му помагахте, защото много му напомагах ти Браво, сега. Браво, браво. Браво. Да избера Кутия. Кутия номер 21. 21. Кутия 21. Александра от Бургас. Аплодисменти за Орлин! Цел да отива. Аплодисменти! Като не ти върви в парите, ще върви в Това любовта. е по-важно. Дай следващата трета кутия. Искам да видя Асия от Редута какво прави. Кутия номер 19. Асия от Редута, отваряй. Бавно. 20 стотинки. Браво, Асия. Пръсти оферта на банката. Ако отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 2 кутии преди следващата оферта. Да видим какво ще ти предложи сега. Да, господин банкер. Благодаря, господин банкер. За да намериш 2500 лева, ако не са в кутия номер 8, сега е момента да ги смениш. Оферта на банката е смяна на кутиите. Сделка или не? Мисля, че имаме сделка. Има сделка, дами и господа. Кутия номер 8 отива на местото на коя кутия? Номер 11. На местото на кутия номер 11. Сега ще ти кажа следното нещо. Ако в кутия номер 11 се окаже 2500 лева, много добре. Само, че ако в кутия номер 11 се окаже предметната награда, жените ще ти издадат главата. Само това искам да ти кажа. А сега ние продължаваме с нови 2 кутии. С коя започваме? И да видим Алекс тогава Алекс с от номер 7. Пазарджик, кутия номер 7. Алекс, отваряй. Пак червено. Браво. 750 лева. Аз вече 100 000 изгорях, така че... И защо смени кутия номер 11? Защото харесвам 11 номер. И ми е на късмет. Според мен Александра и Алекс ти подействаха, ама това е друга тема на разговор.
Може и така да се каже, но много харесвам това число. Коя е втората кутия? Искам да видя какво число съм имал. Какво си имал при теб? Кутия номер 8. Да видим с какъв му е бил късмета. Ей, леле. Нищо не ми върви в любовта ми, върви. Орлене, това е една игра, която дава шанс. Дава шанс. И взима. Да. Не, дава сам шанс си го взимам, може би, да се спечели. Всичко е твоите решения. Значи тук остава... Твой избор. Това е предметната награда. Олеле. Аре да играем за 10 стотинки. Знаеш ли колко е трудно да спечелиш 10 стотинки? Знам. Точно колкото да спечелиш 100 000 лева. Точно толкова е трудно. Добре. Значи няма логика в кутия номер 10 да има 10 стотинки, защото ще бъде много лесно, нали, да се подсети. Номер 13 обаче, което е фаталното число, ме навежда на мисълта, че... Предстои оферта на банката. Да, господин банкер. Благодаря, господин банкер. За да намериш 10 стотинки, трябва да си смениш кутията. Т.е. не трябва. Ако тук не са 10 стотинки, сега е момента да смениш кутията и да намериш тези 10 стотинки. Ако ги намеря, получавам 10 стотинки. Да. Искаш ли ги видиш? Да. Че не съм виждал отдавна пари. Но ще запомнят. Както са те запомнили с песните, с филмите, така ще запомнят, че си спечелил 10 стотинки. Иначе, ако спечелиш 100 лева, прозрично. 100 000 ще бъде много... Така хората ще ми завиждат. То взе 100 000 лева. Сега можеш да спечелиш 10 стотинки. Значи по-добре да спечеля 10 стотинки, за да ме съжаляват. Или предмет. Никой няма да те съжалява. Моля те, не се заблуждавай. Ако съм взел 100 000... Страшна е предметната награда. Страшна е предметната награда. Офертата на банката е смяна на кутиите. Сделка или не? Няма сделка. Няма сделка, дами и господа, дали е взел в него предметната награда или 10 стотинки, ти си на ход 2 кутии. Коя отваряме? Мисля, че в номер 13 има 10 стотинки. Там мисля, че има 10 стотинки? Да, и затова искам да отворя. Кутия номер 13, Берки, отваряй да видим какво има при теб. Не, 1000 лева! Това не е възможно. Ти си просто гений в това отношение. Само големи цифри. Да, гледай, дано ти се падне предметната... Страшна е предметната награда. Коя е кутията? Номер 10. Васил. Номер 10. Васко от Надежда. Това е любимото ми число. Да я отваряме? Да. Отваряй. 50 стотинки. Да, аплодираме до 10 стотинки и предметна награда. Това търсим. Сега предстои оферта на банката. Да го чакам ли да звънне? Да вигна ли аз? Защо? Искаш да говориш с банкер? Друг път. Господин банкер. Добре, благодаря. Каза, така ли, че съм предположил правилно, смяна на кутиите. Оферта на банката е смяна на кутиите. Много харесвам това число. С него винаги ми е вървяло много. Значи, ако играеш за 10 стотинки и предметна награда, ще ти дам лично той да ти предложи оферта на банката. Добре. Оферта на банката в момента е смяна на кутиите, сделка или не? Не искам да сменям кутия. Добре, да отговорим. Няма сделка. Това си има сделка. Добре, смяна на кутиите тогава. Дами и господа, ето това е. Ето това е. Една грешка и виж какво става. Виж какво става с една единствена грешка. Значи, първата грешка се довери на Алекс. И на Александра. Тя има супер интуиция обаче. Да, първо ти отвориха 100 000, след това ти набутаха кутия номер 11. Сега, добре, че съдбата сигурно бди над тебе. За да сменя кутиите. И те накара да натиснеш интуитивно бутона има сделка. За да смениш кутиите. Добре. С коя смениш? С номер 5. Естествено, дори не съм ми очаквал. С предметната награда номер 5. Не съм ми очаквал някъде друга ми да отидеш. Невена. Дете на дивата пустиня.
Невена, която танцува като Дженифър Лопес. И в нейното предаване сигурно ще ни покаже някой Може да покаже. moves. Може. И така, 2 кутии в играта все още има предметна награда и 10 стотинки. Ти си на ход. Кутия номер 11. Кутия номер 11. Невена от Мадрид. Знаеш ли защо пляскат? Пляскат, защото играеш за 10 стотинки или предметна награда. А предметната награда е уникална. Нямам търпение. И е само за тебе. Точно за теб. Само за мен. Коя е кутията? Номер 22. Нетко от Каспичан, кутия номер 22. Нетко, да не си посмял да ни отвориш предметната награда. Отваряй да видим какво има там. Направо ни разби. Направо ни разби. Престои оферта на банката. Ако я отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 2 кутии преди следващата оферта. Предполагаш ли, че смяна на кутиите? Може би. И аз така предполагам. Да видим какво ще даде. Ако иска да ме разиграва, да. Да, господин банкер. Добре, благодаря ви. Каза така, за да направим играта още по-интересна. Не, че не е интересна, а е много интересна. Ако случайно вземе предметната награда, защото тя е точно като за него, аз ще му приготвя подарък, торт за в къщата на Big Brother. Много обичам торта. Ето. Защото предметната награда е само за тебе. Видял съм я, знам я. Оферта на банката е смяна на кутиите. Ако я отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 2 кутии преди следващата оферта. Ако я приемеш, ще трябва да смениш кутия номер 5 с една от 12, 20 или 14. Няма сделка. Няма сделка, дами и господа. Кутия номер 5 си остава при Орлин. И сега 2 кутии от тези. Да видим Васил от София, номер 20. Васко от София, кутия номер 20. Василе, само да си отворил предметната награда. Не 100 лева! Много добре. Много добре, 100 лева. Коя кутия? Невена или Мира. Ти са жените, внимавай. Добре, избирам Невена номер 14. Невена номер 14. Ако в кутия номер 14 има 1 лев или 20 лева, супер, защото предметната награда още ще е в играта. Става по-интересно, да? Да. А ако обаче в кутия номер 14 има предметна награда, която е специално за теб, нали, става въпрос, тя е точно като за теб. Просто ще се разделиш с нея. Освен ако по някаква причина, нали, Невена все пак не се навие да ти я даде. Ама не вярвам, защото при нея сигурно има 1 лев. Айде, нека да видим какво има в твоята кутия. Правилата са си правила, отиди и вземи предметната награда и я занеси на Невена. Не, отвори. Какво пише на предметната награда? Оля? Какво пише на предметната награда? Играч номер 1. Господин банкер? Искате да говорите с него? Много добре, много добре. Секунда. Обещати на последната оферта да говори с теб. Внимавай какво му говориш. Все пак е малко нервен. Добре. Ало. Много добре, ти как си? Гадняр.
Да, съгласен съм. Да. Добре, окей. Офертата е следната. Аз мога да я споделям, нали? Да, ние чакаме да споделя, защото никой не знае каква е офертата, освен ти. Значи, първо каза, че много се радва, че съм изтеглил 100 000 лева и аз му казах, че е гадняр, разбира се. Второ каза, че ще ми предложи 100 лева, има оферта от 100 лева, ако изиграе нещо, ако направи някакъв актьорски трик. И с Асия бих изиграл нещо. С Асия? С Асия от Редута. Искаш ли специална музика? Не, няма нужда от музика, заповядай. Аз си приятно. Много ми е приятно, Орлин. То е нещо много кратко и много съдържателно. Хубаво ухаш. И ти също, благодаря ти. 100 лева офертата, ако ни хареса. Много моля за тишина. Асия, знаеш ли, че имаш страшни очи? Благодаря ти също. Това е. Благодаря. Много благодаря на Академията. Това е играч номер 1 за цялостна творческа дейност. Заповядай. Много благодаря на Академията. Благодаря на майка ми, на баща ми. На сделка или не? На сделка или не, разбира се. Много и благодаря. на банкера. И на банкера, който ми предложи тази интересна оферта. И разбира се, Асия, която се справи страхотно и ми подаваше много добре през цялото време. И то без да сме репетирали също. Господин банкер, чакаме вашето твърдо решение. А за 100 лева какво стана? Добре, благодаря. Банкера каза така. Извън играта, ти за този перформанс печелиш 100 лева. Аз за теб има специално предложение, но това по-нататък. А сега, в играта, в едната кутия има 1 лев, в другата кутия има 20 лева. Би ли сменил кутиите? Офертата на банката е смяна на кутиите. Аха, това е офертата. Не бих сменил кутиите. Сделка или не? Няма сделка. Няма сделка, дами и господа. Няма никакво значение. 1 или 20 лева. Този Оскар си е твой. Оскар си го пази цял живот. Пази си го. Важен е. И понеже си играч номер 1, За сега. дано спечелил 1 лев в твоята кутия. Да отварям. Да? Само. Не! А, Не бързай. не бързам. Че фана се окаже 20 лева, тогава съвсем ще се излоша. Като гадател. Дами и господа, днес, в сделка или не, игра Орлин Павлов. Беше много забавно, много хубаво предаване. Спечели 100 лева за едни. Ау, какви страшни очи имаш. Дали всеки един може да го направи? Всъщност, той спечели по-важното, статуетката играч номер 1. Дали така ще се представи и в VIP Brother 2012, ще разберем. А Орлин, сделка или не? Спечели точно... Отварям. 1 лев! Както се казва, 1 лев. Чакай сега, остави Оскара. Ето ти го твоя лев. Ето ти го твоя лев да си е при теб. А щупеното носи щастие. Това знаеме със сигурност. Сега го връщам към къщите на Big Brother. И това е за сега. Елате, може да се снимате, да го прегърнете, да го целунете, преди да се върне. Как може да се го чупи сега? Орлин направи една чаровна игра, като самия него. Спечели Оскар, 100 лева бонус от банкера и остана усмихнат до края, за да види 1 лев в своята кутия.
VIP-участието на Орлин приключи, но изданията на Сделка или не продължават отново в понеделник в 18 часа, когато следващият съквартирант ще премери късмета си само по Нова телевизия. Гледай любимото си предаване напълно безплатно и в Нова Плей. Телевизия, която управляваш.